140 години от установяването на дипломатически отношения между България и Русия се навършват на 7 юли. По този повод посолството на Руската федерация у нас и форум България-Русия представиха албум и изложба. Специален гост от руска страна бе заместник-министърът на външните работи на Руската федерация Александър Панкин. На 28 юни по инициатива на посолството на Руската федерация в Република България посланник Анатолий Макаров и на форум България-Русия с председател професор Светлана Шаренкова тържествено бе отбелязана 140-та годишнина от установяването на дипломатическите отношения между България и Русия. Организаторите на събитието представиха албум, посветен на историята на двустранните отношения, който е дело на Министерствата на външните работи на Русия – България, Държавна агенция Архиви, Посолството на Русия и форум България – Русия. Също така бе открита изложба с фотоси и документи, представящи най-важните моменти в двустранните отношения между двете ни страни. На гостите бе показан и документалният филм «Руският граф на българите», посветен на големия дипломат и държавник граф Николай Павлович Игнатиев, който е един от стожерите на освобождението на България от турско робство. На събитието бяха поканени представители на държавните институции, на Светия синод на Българската православна църква, на академичните среди и бизнеса. Професор Шаренкова озвучи поздравителния адрес на президента на Република България Румен Радев и на българският патриарх Неофит. С приветствено слово към присъстващите в залата се обърна архимандрит Герасим, главен секретар на Светия синод на Българската православна църква. Сред официалните гости също така бяха Петко Дойков, генерален директор в Министерството на външните работи на Република България, Дончо Барбалов, замкметът на София и доцент Михаил Груев, директор на Държавна агенция Архиви. В обращението към читателите на албума 140 години дипломатически отношения между България и Русия, външният министър на Руската федерация Сергей Лавров, който преди 5 години по време на визитата си в София бе гост на честването на 135-та годишнина на дипломатическите ни връзки, е категоричен, че нашите двустранни отношения имат богато, славно минало. Припомняйки нашата историческа връзка и общи корени, министър Лавров отбелязва, че ключов момент в нашата обща история е освобождението и славните победи на руските войници и българските опълченци, които рамо до рамо в най-трудни условия са сражавали за възстановяването на българската държава. Днес на Русия и България предстои да решат нови съвместни задачи за благото на нашите граждани в името на укрепването на европейската стабилност и сигурност. Мисля, че това е по силите ни. Залогът за успеха е в чувствата на дружба, симпатия и взаимно доверие между нашите народи, които неизменно са по-силни от всички колебания в международната конюнктура, гласи още обращението на руския външен министър Сергей Лавров. Руският посланник Анатолий Макаров също приветства присъстващите и подчерта, че 7 юли е много важна дата за отношенията между двете страни. Като пожелание, руският посланник у нас каза, че тези отношения не зависят от политическата конюнктура, че са на основата на много близки културни, религиозни връзки между нашите народи. Всичко това дава основание ние да продължим да вървим заедно и в 21 век, каза посланник Макаров. За телевизия Алфа посланник Макаров сподели. Тази година отбелязваме 140-та годишнина от установяването на дипломатическите отношения между Русия и България. По нов стил, датата се пада на 7 юли. Тогава наш руски агент Давидов връчва акредитираните си писма на българския княз Александър Батенберг. Тогава се установяват дипломатическите отношения между страните ни. Разбира се, ние сме имали различни периоди. Имали сме и възходи, и падения, но въпреки всичко това бе една важна част от историята ни и за нас. Тя е много важна както от политическа, така и от дипломатическа гледна точка. Както известно, важна роля в тези дипломатически отношения е изиграл руският цар-освободител Александър II. Също така можем смело да споменем още една важна фигура, която е легендарна. Това е граф Николай Павлович Игнатиев, който е подписал знаменития Сан-Стефански договор. Разбира се, че е имало много други политически дейци. Щастливи сме, че отбелязваме тази важна дата в историята на руско-българските отношения заедно с нашите български приятели. На откриването на тържественото събитие руският заместник външните работи Александър Панкин сподели пред присъстващите.
Никога не съм работил на Балканите, но разбира се, трепетното отношение към историята с приятелския народ е разбираемо и трябва да бъде култивирано. Съдбите на нашите страни отдавна са свързани и са неразривни. В архивите на Министерството на външните работи на Русия се намират хиляди документи, които пазят частиците от нашето общо минало, каза Панкин. Той съобщи, че на 5 юли в Москва ще бъде представен подобен сборник и смята, че такава синхронност между страните ни доказва, че почитаме историята, учим се от историческите факти и на това как да изграждаме отношения днес. По думите на руския заместник външните работи, такива архивни документи трябва да бъдат показвани по-често, както е направено в албума 140 години дипломатически отношения между България и Русия, представен в София на 28 юни. Той също така изрази благодарност към всички, които са работили върху сборника и отбеляза, че е издаден под егидата на външните министерства на нашите страни. Панкин отбеляза също, че движещата сила все пак са ентусиастите и обществениците, работили върху този албум, които се отнасят към тези теми трепетно, безкорисно и в името на наистина важни неща. Руският дипломат припомни, че историята често дава отговори и предпазва от онези стъпки, които вече сме правили в минало. В заключение той пожела всичко най-положително на любимия за руснаците български народ. А ето какво сподели руският заместник външните работи Александър Панкин в интервю за телевизия Алфа. Сега съм тук и това ме радва, защото е представена разширена изложба и албум, който успях да прегледам. Те наистина впечатляват, защото става дума за огромен труд на ентусиасти и професионалисти, на онези, които са помагали в интелектуален план и финансово. Защото знаем колко е трудно да се издаде такова добро издание. И това е важно не само за онези, които помнят последните 20, 30, 50 години на нашите отношения, но и за онези, които не помнят тези отношения и сега се учат. Всъщност този албум може би е учебен сборник, който чрез архивни фотографии, документи, кореспонденции и истории разказва как са се развивали нашите отношения и как са се формирали българската държавност, независимост, армия, културно развитие, а също каква е била България за Русия и Русия за България. Това е много ценно. В нашите отношения е имало всякакви моменти, приятни и не толкова. Но благодарение на това, че винаги сме се обръщали към историята, сме успявали да ги преодоляваме. А и за да не правим отново някакви грешки или да се предпазваме от неправилни стъпки. Затова този момент и този албум наистина са важни. На 5 юли ще бъде представен сборник с интересни архивни материали, които се съхраняват в архива на Външното министерство на Русия. Ще присъстват гости от България. Всичко това се случва в навечерието на самата дата, 7 юли. Смятам, че това е добър импулс в развитието на по-нататъчните ни отношения във всички сфери. Нас ни свързват повече от 140 години. Защото 140 години са само на официалните дипломатически отношения между страните ни, а ни свързват много повече години взаимна симпатия, взаимопомощ, самопожертвование. Неведнъж сме се учили един от друг. Почитаме и уважаваме това, което е натрупано в нашите култури. Близки сме в църковен план. Това също е свръзка. Затова благодаря на онези, които отделиха сили и време за създаването на този албум и изложба. Както споменахте преди малко, днес сте присъствали на заседанието на Съвета на министрите на външните работи на държавите членки на Организацията за черноморско икономическо сътрудничество. Какви теми се обсъждаха там? Да, бях на заседанието на Съвета на министрите на външните работи, което се провежда два пъти в годината, защото всяка страна председателства по половин година. От 1 януари 2019 година председателства България. Затова сме в София. Сега Гърция пое председателството. Разбира се, се обсъждаха резултатите от председателството на България в рамките, на което тя проведе редица значими мероприятия, включително на министерско ниво по линия на транспорта и културата. На този фон и на фона на документите и обсъжданията, които се приемаха преди тази среща, например в Букурещ беше обсъдена морска програма за Черно море. Експерти обсъждаха въпроси на сътрудничеството в областта на околната среда и други. Имаме около 20 специализирани работни групи, които обхващат голям спектър от въпроси за сътрудничеството. Говорихме за това, че е необходимо да бъдем по-гъвкави, да включваме партньори от бизнес кръговете, като искам да отбележа, че все повече такива се присъединяват. Има бизнес съвет на тази организация, също така партньори от други страни, които имат интерес към туризма, инфраструктурното развитие, транспорта. Те също се изявяват в ролята на спонсори, предоставят платформи. Това сътрудничество е изтъкано от много нишки, въпреки че за съжаление в състава на тези 12 страни има двустранни противоречиви и остри моменти. Ние от Русия, както и много други страни, призоваваме да не се внасят неща на този форум, които не могат да бъдат решени на тази платформа. За съжаление това понякога се случва.
Днес това се случи, но трябва да умеем да преодоляваме такива моменти, защото общите и обединяващи фактори, надявам се, са повече. И това мнение не е само на Руската федерация. За това говориха и други страни от Европейския съюз и страни, които не са членки на Евросъюза. Страни от западната и източната част на Черно море. Накратко, тази среща беше полезна. Одобрихме решение за приемане на нов член, става дума за Северна Македония. Това ще стане след като бъдат проведени вътрешно-държавни процедури в тази страна и тогава тя ще стане 13-тия член на Черноморското икономическо сътрудничество. Припомняме, че на 28 юни в София се състоя 40-та среща на Съвета на министрите на външните работи на държавите членки на Организацията за черноморско икономическо сътрудничество. Срещата отбеляза и края на българското председателство на организацията, което е четвърто за страната ни. Професор Шаренкова, здравейте. Две думи да кажете за събитието днес. 140 години дипломатически отношения между България и Русия. Това е един много малък момент от българо-руските отношения, които са вековни. Но те са институционализирани и те са свързани първо с освобождението на България, което празнувахме миналата година, а след това и с установяването на българската държавност. Част от тази държавност е учредяването на българската дипломатическа служба. Това се е случило преди няколко дена, преди 140 години. И първият акт, който предприема българската държава в дипломатическата сфера, е подписване на отношения с Руската империя. Поканили сте един висок гост, замминистъра на външните работи на Руската федерация, Панкин. На 135-та годишнина, когато чествахме този юбилей, на гости в България беше Сергей Викторович Лавров, министър на външните работи на Руската федерация. Той беше пак на презентация както на албума, така и на изложба. Включително издадохме и неговата книга, свързана с външната политика на Русия. А днес наш гост е Александър Панкин, заместник министър на външните работи на Русия. Той е тук и във връзка с една среща на министрите на Черноморската икономическа зона и сме много доволни и благодарни на Анатолий Макаров, че намериха време да дойдат за презентацията на нашия албум и изложбата, свързана с 140 години. Той е за първи път в България, а ние се надяваме, че няма да е за последен.